Втори, който ще представя Теница Михайлова. Това не е нейното първо участие, но ще кажа няколко думи за нея. Тя е завършила художествената академия, специалност дизайн на детска среда. Обучава се за арт-терапевт към Института за терапия и експресивни изкуства. Както казах, участва вече с различни неща в джобния фестивал. Тази година тя участва с фотографии. Ще помоля да ги представи. Заповядай. Ами така, тази красота, мини красота, да ни кажеш как се роди, малко нещо за нея, за да може хората като гледат да си мислят за това как е създадена. Снимките, които съм включила в изложбата, са от различни места, от различни периоди и са нещо малко, което ме впечатлило, съм го запечатала и така реших да участвам с тези неща, като идеята е фокуса да е към нещата, които трудно забелязвам. Затова не, че ни в момента има много крещящи, както бях и написала, образи, снимат се много ярки цветове и така нататък. И аз реших да насоча вниманието си към нещата, които са реално около нас, но по някакъв начин не ги забелязваме. Да, тук пише прозрачни сенки, ефирна светлина, намеса душата, изгрява тя, потапя тъмнината. Тоест по-дискретното, по-наловимото. Да, заглавието е светлини и сенки, където има обект и светлина, съответно и сянка и различни сенки, съответно, в зависимост от обекта. И светлината, разбира се. Да, да. Ами, благодаря. Така, те говорят сами за себе си. Разбира се, няма какво много да говорим за тях. Така, ето го художника, както винаги го казваме това нещо. Всеки може да го пита, разпитва и за това, което направи, и за другите неща. Те художниците някакъв път трябва да ги... Така малко са шенгелни важни думите, но пък казват много, много важни и интересни неща. И част от идеята, както казах, наистина хората се срещат, така че разпитвайте. Дени, Деница Михайлова, благодаря ти. Благодаря.